Хей! Хей! Добро утро! Денят е 17 ноември, събота, мястото храм паметник Свети Александър Невски. И тук за 6-та поредна събота се събира малка група от ентусиасти, които отиват на разходка в Пернишко и ще помагат като доброволци на пострадалите от земетресенията по-рано тази година. След като се събрахме около 8-8:30, всички с бодра крачка се запътихме към малкото бусче, което ни отведе на едно малко пътешествие през мъгливите пътища до Пернишко. Там ни бе проведен технически инструктаж относно безопасността на труда по обектите и ни бе дадено разяснение какво точно ще правим в този ден. Са изключително сериозно. Трябва да внимавате, отивате на обекти, които не са обезопасени. Опасности са хоризонтални и вертикални. Също така опасност от гледна точка на инфраструктура. Топ е най-опасно. Това няма сериозни проблеми, също така опазващи предмети. След това всички се екипирахме с предпазни маски, очила и ръкавици и хайде по обектите. Работите, с които се занимаваме през този ден, бяха всевъзможни и все различни. Някои хора трябваше да подреждат керамиди, други да изхвърлят стари и потрошени тухли, трети трябваше да почистват тавани, четвърти да копаят пръсти, да разстилят на посочено място. Но стига съм ви занимавал с глупости и нека да оставя дружинката сама да се представи и да каже с какво се занимаваше през този така развълнуван ден. Здравей, ще се представиш ли? Кой си ти? Георги Танев. Аз съм Павлета и не ям пръст. Здравей, казвам се Светлана. Аз съм Елена. Аз съм Ружа, български асистент за нестопанско право, организатор на кампанията. Пламен се казва. Какво правихте днеска? Местихме пръст. Местихте пръст, страхотно. С какво се занимавате днес? Ами, мъкнахме различни неща. Какво се занимавахте днеска? Ами, с една пръст трябваше да я разстелим. Общо така не мина целия ден. И завършвайки този ден, мога да кажа, че беше отново една прекрасна събота, в която ние намерихме нови приятелства, направихме нови връзки, срещнахме се с Кончето Зарко, видяхме една кокошка, кученца, котенца и свършихме много полезна работа на много нуждаещи се хора в малките селца около Пернишка област. И въпреки, че това беше 6-та поредна събота, работа в тези малки населени места продължава да има, въпреки приближаващата се зима. Така че следващата събота ние всички ще бъдем отново на линия, така че защо не отидеш, не си попълниш една молбичка и не се присъединиш към малката весела дружинка, която отива да помогне на хората за 7-ма поредна събота, следващата събота. Ето си ходиме! Вече в София и леко уморени, ние всички ти пожелаваме лека вечер и те очакваме следващата събота.